Уважаеми дами и господа, защо в България сме толкова известни спрямо автомобилите магиосници, нашите шофьори по пътна безопасност, драйверите, да ви кажа защо. Просто като тръгна с моята организация, не мога да спра. Жив наркотик, така, шефовите са такива. Какво да ви кажа, сега да не ва хвана с разликата за думата. Но това не е темата, естествено. Какво означава състезание по магии спрямо драгове, рейсинг, спрямо самия автомобил? Само от клаксона, от радиаторната решетка и приложението и бибитката може да го направите това нещо по всякакъв начин, всякакъв цвят. Мисля, че е достатъчно ясно, аз ще правя компютърна игра от това нещо, но може да стане и реалност. Обаче трябва да бъде контролирано. Ние тренирате по МПС-та и да се упражнявате между хората, защото ще бъдете глобени от полицията. Имайте го направи това нещо. Камо ли бивши полицаи за такса за сграда или бивши военни или от казарма или никакви за това? Имайте напреди, че бързо желание да се изпълните мечтите крие рискове за психиката ви и за мозъка. Това, което мога да ви кажа. Всичко добро, аз бях Антони Найденов.